Свети свещено мъченик Елефтерий. Свети Елефтерий, римлянин от знатен происход, получил от майка си Антия християнско възпитание, като самата тя била обърната в християнството от самия апостол Павел. Получил и добро образование, той от младини се посветил да служи на Бога. На 15 годишна възраст бил ръкоположен за дякон от папа Анаклет, а като станал 18 годишен получил сан презвитер. На 20 години бил възведен в сан епископ Илирийски и скоро се показал на висотата на своето звание със светостта на живота си и с дейно разпространяване и укрепване на християнството сред паството си. Слухът за неговата успешна дейност в полза на преследваното християнство достигнал до Рим. Император Адриан го извикал и след много изтезания заповядал да обезглавят този Христов изповедник около 120 година. Поразен от чудесата, станали при изтезанията на Елефтерий, до когото не се докоснали пуснатите срещу него зверове и който сред огъня останал невредим, сам префектът Коривон се обърнал към Христа и приел заедно с Елефтерий мъченическа смърт. Пострадала и майката на Елефтерий, Антия, която дошла да целуне умрелия си син. Тя също била обезглавена. Били посечени с меч още и двамата мъчители на Елефтерий, които по време на мъченията повярвали в Христа. Мощите на свещено мъченик Елефтерий сега се намират в Рим, в църквата Света мъченица Сусана.